Some music. You know what I like? There you go. Plus the throwdown was the 3 scale. Some club techno. Techno shit. Come on. Please. Deset. Пет. Четири. Три. Две. Едно. Старт. Десет. Двадесет. Девет. Тридесет. Пет. Шест. Три.
10. Давай. Vice. Five minutes. Go, go for one. Come on, bro. No. What are you doing? Давай. Сягай корема. Две. Айде пак. Давай. Шест минути. Давай, момче. Три. Айде пак. Хващай. Не си да мисли. Супер. Четири. Пет. Супер! Шест. Айде пак! Седем. Айде още три. Давай! Осем. Давай, последна минута. Браво. Добре. Давай веднага. Айде, момче, още едно. Браво, пускай, отивай. Отивай веднага, половин минута. На смърт! Минута и 15, 1 minute 15 seconds. Нали? До 9 ли? Да, бе, до 9. О-о-о. Давай, Бруно! Давай, момче! Една минута! Една минута, Бруно! Силно! Сега ще дали да ме запечатва на 7. Давай, момче, силно загребвай! 40 секунд! 30! Давай, Бруно, правиш ги! Газ, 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 газ! 20 seconds! Push it hard! 15 seconds! 10! Go, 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 go! Hard and fast! 4, 3, 2, 1! Едно! Време!
Дръжко да не би да станат на 32. Браво, момче.